На 26 октомври Българската православна църква почита паметта на свети великомъченик Димитрий Мироточец. Празникът е известен като Димитров ден. Според народните вярвания, от Димитров ден започва зимата. Легендата разказва, че свети Димитър е покровител на зимата и студа, а от бялата брада на светеца се изсипват първите снежинки. Той е по-големия брат на свети Георги, с който пък идва лятото. Днес храмов празник отбелязва църквата свети великомъченик Димитрий в Мирково. По този повод в храма беше отслужена литургия, водена от негово преосвещенство константийски епископ Михаил и свещениците Петър и Спиридон. Беше отслужено и петохлебие за здраве и плодородие. Беше приготвен и осветен празничен курбан, който беше раздаден на присъстващите. Днес имен ден празнуват Димитър, Димитрина, Димо, Митко, Митка и техните производни. Честит празник!